Здравейте и добре дошли на този вебинар, организиран от Syngenta за зеленчукови култури. Днес ще ви разкажем за производството на дини и как благодарение на продуктите на Syngenta да получите добри резултати в производството си. Аз се казвам Мирослав Ангелов и съм маркетинг менеджер за зеленчукови семена в Syngenta България. Днес аз ще ви разкажа за портфолиото на Syngenta от хибриди дини, които може да използвате в производството си. Колегата Петър Милчев пък ще ви разкаже за продуктите за растителна защита на Syngenta. Казвам се Петър Милчев и отговарям за кампанийните проекти в Syngenta, свързани с зеленчуци, овощни и лозя. Днешният вебинар е посветен изцяло на дини и пъпеши, съответно, и каквато информация имаме от към практична гледна точка, също така от регистрационна гледна точка и от растителна защита, бихме искали да я споделим с вас, като съответно не оставяме вратата затворена или контактите затворени. По всякакъв начин може да се свързвате с нас, за да можем да ви съдействаме с каквото можем и с каквото, което е свързано с, съответно, с отглеждането или с по-добрите технологии на отглеждане при дини и пъпеши. Сега така връщам думата на Миро, за да ви запознае с хибридите и след малко ще се включа отново, за да ви представя растителната защита. Ще започнем с представянето на семената дини на Syngenta, които ще ви предоставят една добра основа за постигане на оптимален добив в производството. Syngenta е безспорният лидер на пазара в България в предлагането на семена дини. Това се дължи както на отличната селекция, така и на широкото портфолио, което обхваща всички цикли на производството на дини. В ранният сегмент предлагаме добре познатите хибриди като Sorento и Бустана, като тук имаме и нови предложения. Това са Мирза, която е вече на пазара в България от 2-3 сезона, както и едно изцяло ново предложение, което се казва Роман и за което ще ви разкажа в малко повече детайли след малко. За средно ранно производство пък предлагаме добре познатият и утвърден на пазара хибрид Романза. Един от най-спешните през последните сезони на пазара в България е хибридът Арашан, който е подходящ за директна сеитба, средно ранно и късно производство. Днес ще обърнем и повече внимание именно на Арашан и новото предложение Роман. Роман е най-новото предложение на Syngenta за ранно производство. Той се отличава с изключително високата си издръжливост и запазване на високото качество на плодовете след рекултиране. Това прави хибрида много подходящ за предлагане в супермаркетите. Както вече споменах, Роман е подходящ за ранно производство, като може да се отглежда както на открито, така и в тунели. Вегетационният период на Роман е около 65 дни. Той притежава и много висок добивен потенциал, като дините са с тегло между 5 и 7 кг. Плодовете на Роман са с отличен цвят и консистенция на месото, както и много висока захарност и това, което е много относително за хибрида, е, че семената са много малко на брой и малки. Като обобщение за Роман може да отбележим високата издръжливост, което го прави много подходящ за търговия с веригите супермаркети, малкото наброй семена в дините и високата им захарност. Днес също така ще обърнем внимание и на най-успешният хибрид диня на Syngenta в последните сезони, а именно Арашан. Арашан се превърна в топ изборът на производителите на дини за директна сеитба, като през 2020 година отчете 3 пъти по-високи продажби в сравнение с предишната година. И вече може да кажем, че измести традиционният Crimson Sweet в производството на дини с директна сеитба. Едно от основните предимства на Арашан, което го прави предпочитан избор за директна сеитба, е едрината на семената, което освен допълнително предимство и улеснение при директна сеитба, предоставя и по-добра кълняемост. Растението на Арашан се отличава с агресивна коренова система и добро облистване, които осигуряват нормално развитие и отлично залагане по време на екстремни температури. Плодовете на Арашан са с атрактивна овална форма, теглото им е между 9 и 12 кг, като
Това, което ги отличава, е характерното светло-зелено осветяване и лъскавината им. Освен това, Арашан притежава и много добра издръжливост при транспортиране. Производителите в Добруджа вече залагат основно на Арашан при производството на добре познатата ни добруджанска диня. Едни от тях са Калин Господинов и Александър Ангелов. И вече като обобщение за Арашан, можем да отбележим някои основни точки. Както вече споменахме, той е топ изборът за директна сеитба на дини, с много силна коренова система, едри семена, както и с атрактивна овална форма на плодовете. Днес ще се спрем малко и на темата за безсемените дини, като производството им в България все повече се разширява, въпреки че на този етап може да се смята за нишово, но неговото значение се очертава да играе ключова роля в развитието на дините и пазара на дини в България. Това се дължи на 4 основни предимства, които предоставя производството на безсемени дини. На първо място, това е по-високата печалба от производството на единица площ. Макар семената на хибридите безсемени дини да са значително по-скъпи, крайната цена на продукцията е със значително по-висока цена. И за разлика от традиционните дини. Това носи не само по-висока печалба, но и значително по-висока възвръщаемост на инвестициите в производството. Освен това, безсемените дини са и един от модерните продукти на пазара и с силно търсен продукт, както от потребителите, така и от търговците. Като това се дължи както на по-лесната консумация поради липсата на семена, така и поради страхотният вкус, който предоставят тези продукти. В Синджента разполагаме с много добри и подходящи предложения за безсемени дини, като в България на този етап предлагаме два основни хибрида – Морена и Ред Джаспър. И двете предложения са за ранно производство, като с лесно разпознаваеми окраски, за да се отличават от традиционните семени дини. Морена е с тъмно-зелена кора, тип Sugar Baby, докато Ред Джаспър е с така наречената тигрова окраска, светло-зелена кора с тънки тъмно-зелени ивици. Пламен Янчев от Долни Дъбник е един от вече утвърдените производители на безсемени дини в България, като от няколко сезона той залага основно на Ред Джаспър. Топ Фрут, пък от районът на Любимец, залагат на Sugar Baby типа в производството на безсемени дини с нашият хибрид Морена. Важна част при производството на дини е изборът на правилна подложка при прилагането на технологията с присаждане. Синджента в България предлага два хибрида подложки. Като правилният избор на подложка основно се определя от типа почва, върху която ще засадите присадените растения дини. При отглеждане на песъкливи, отседливи, леки и бедни на хранителни вещества почви, се препоръчва подложка тип Interspecific, която има по-силно изразен вертикален растеж. Такъв тип е Vitali на Синджента. Подложката Vitali гарантира много добра устойчивост на горещина и суша и увеличава добива при дините със средно от 25 до 30%. Ако пък условията за отглеждане са на тежки, черноземни и студени в дълбочина почви, тогава се препоръчва използването на подложка тип Лагенария, която има по-силно изразен хоризонтален растеж. Подложките тип Лагенария са със средно вегетативно растение, като коренът е разположен в горния почвен слой. Те са по-малко устойчиви на ниски температури. Подложка тип Лагенария е Emphasize от Синджента. Emphasize увеличава ренозралността на присъденото растение и придава добра устойчивост на горещина и суша, като тя също увеличава добивът при дините със средно между 25 и 30%. И тъй като технологията за присаждане на дини е процес, който изисква изпълнението на важни стъпки, подготвихме една видеопоредица от 5 части с детайлни препоръки за успешно и професионално присаждане на дини.
Тази поредица е част от препоръките ни за успешно производство на зеленчуци, озаглавена от семената до успешната реколта. И можете да намерите на сайта ни Syngenta.bg в секция Семена за зеленчукови култури, както и в YouTube канала на Syngenta България. С това завършва частта при представянето на хибридите Дини, които може да използвате в производството си. Сега ще дам думата на колегата Петър Милчев, който ще ви разкаже и за продуктите за растителна защита, които може да приложите при производството на Дини. Колеги, здравейте отново! Започваме с растителната защита, тъй като продуктите тук са доста на брой, 12 продукта регистрирани в тези култури, които е едно така завидно постижение и едно съответно и спокойствие от наша и от ваша страна, тъй като има достатъчно продукти, които да могат да се справят с вашите проблеми или с вашите трудности, свързани с отглеждането на дини и пърпеши. Започваме с цялостната, програма, която виждате, тези 12 продукта, разпределени в различни моменти, съответно в срещу различни проблеми. Като първата информация, която бихме искали да ви представим, това е за системния продукт Ridomil Gold Air, който е така един от еталоните в борбата срещу Manaea ternaria и се използва в началото на вегетация. Това е много важно да го отбележим. Малко по-късно ще ви представя още на малко информация. Защо системните фунгиции се използват в началото на вегетацията? Използват се тогава, защото целта ни е да използваме целия техен потенциал, което означава, че те се придвижват до всяка една точка. Дори и тогава, когато ние сме приложили фунгицида, дори и след 3-4-5 дена след това, когато растенията се развиват съответно, имат нов прираст, дори този нов прираст също е така контролиран и се предпазва от самия фунгицид, тъй като активните вещества достигат до всяка една точка. Дълго последействие. Дългото последействие от 14 дни гарантира един доста сериозно спокойствие и доста така сериозна убеденост в производителите, че нещата ще се случат и ще могат да контролират за по-дълъг период от време с патогените. Също така бързото абсорбиране, това е много важно, тъй като знаете, че и слънцето и дъжда доста така не са ни помощници. Особено в производството, в случая при третирането с растително-защитни продукти и те доста често намаляват ефективността на продукти. Затова колкото по-бързо един продукт навлезе в растението, толкова по-дълъг и продължителен ефект ще има. 72 часа след инфекцията продуктът Ridomil Gold, фунгицидът Ridomil Gold може да се прилага при тези култури, което означава, че дори да видим симптомите, ние можем да го прилагаме, но в никакъв случай не искаме да спекулираме. Колеги, най-доброто приложение е тогава, когато не сме видяли симптомите. Видяли ли сме симптомите, то означава, че инфекцията вече се развива. И дали са 72 часа или 40 часа или 104 часа, е много трудно да се установи в този момент. Затова нашата препоръка е прилагаме тогава, когато условията са най-подходящи за развитие на патогена. Дори да не го видим, ние знаем, че има наличие на влажност, има наличие на дъжд, на висока температура или съответно на оптимална за дадения патоген. Съответно, ние трябва да приложим третиране максимум до 24 или 48 часа. Мобилността, както споменах в началото, е до всяка една точка на развитие на самото растение. Следващия фунгицид, който искам да представя срещу Manaea ternaria, това е Купрантол. Това е един нов меден контактен фунгицид, който е така доста уникален за българския пазар, тъй като е единствената гранулирана формулация от две медни съединения, меден хидроксид и меден оксихлорид. Това е много важно, тъй като увеличава последействието. Много важно, освен че има бърз ефект първоначален, има и доста дълго последействие поради медния оксихлорид. Нова уникална технология на формулацията, Fluid Bed технология, която осигурява доста изравнени, доста калибровани гранули на самата формулация, което съответно намалява наличието на прах и от друга страна увеличава прилепимостта към растителните тъкани, а също така и разтворимостта в вода. Дозата на приложение при дини, пъпеши, тиквички, корнишони е 250 грама на декар. Приложението е лесно. Опаковките в момента на пазара са 10 кг и 1 кг. Защо е важен размера на гранулите профунгицири? На екрана може да видите, че колкото е по-голяма гранулата, най-отгоре тя толкова по-малка е контактната и част с растителната тъкан. А съответно по-надолу може да видите колко са по-дребни гранулите, толкова повече или по-голяма като цяло е контактната част на
гранулите с растителната тъкан. Новата технология за формулиране се казва FluidBed и е свързана с редуцирането на праха в самата формулация, също така и подобряването на разтворимостта и уеднаквяването на гранулите, които 40-50% от тях са под 2 микрона, което също размера под 2 микрона също е доста така важен за прилепимостта или за трудното отмиване на съответно на продукта от растенията. Така, минавам към следващия фунгицид, който се нарича Суичи, е основно за контрол на сиво и бяло гниене. Така, какво е характерно за този продукт? Този продукт е съставен от две активни вещества, флудиоксонил и ципродинил. Едното е системно, което навлиза и предпазва растението отвътре, другото е контактно флудиоксонил, остава по повърхността на растението и предпазва, или съответно, да, предпазва при попадането на спорите или по-точно не им позволява да се развият и да проникнат в растението. Защо този фунгицид е еталон през последните доста години, бих казал повече от 15-20 години? Защо този фунгицид е еталон? Защото може да контролира развитието или развитието на патогена в 4 различни фази от неговото развитие. А това е много важно за изграждането на резистентност. Ако даден фунгицид контролира само един цикъл от развитие, само една част или само един период от цикъла на развитие на дадена гъба или на даден патоген, тогава много лесно самия патоген би се изградил резистентна реакция срещу фунгицида. Но тук фунгицида действа в 4 различни периода от цикъла на развитие. Проникването на спората, нарастване на зародишна тръбичка и съответно проникването на спората в растението и нарастването на мицела. Това са 4 различни етапа от развитието и Switch контролира много добре, контролира патогена в тези 4 етапа от неговото развитие. Следващите фунгициди, които така съм обособил в една група и са свързани с контрола на 5 основни болести при дини и пъпеши, това са ортива и цидиалитоп. Ортива топ е основно е регистриран срещу брашни стамана, а цидели топ е регистриран срещу 5 основни така патогена при тези култури. Какво притежаваш? Когато притежаваш ортива топ, наистина притежаваш всичко, защото това е един много широко спектърен фунгицид. Това е фунгицид, който успява да контролира почти повечето болести, които се развиват при дини и пъпеши. Има много широк спектър на действие и освен това има ефект на зеления лист, който помага или стимулира фотосинтезата, вследствие на което самите растения така се развиват по-добре, самия вигор и самата жизненост, самата тяхна жизненост е доста по-висока прямо съответно други култури, които не са третирани. Равномерното разпределение в растението също е много важно, тъй като освен, че то действа така доста бързо в началото на приложението, но така има и дълго последействие, има дълга остатъчна активност в растението. Цедели топ, минавам към следващия фунгицид, който е един от най-важните в тези култури, като цяло като от семейство тикове, но в случая при дини пъпеши, тиквички, корнишони, това е цедели топ, защото е единственият фунгицид срещу 5 болести при тези култури. Кои са 5 болести и защо е толкова, така, толкова важен, стратегически важен за вкарване в технологичните схеми на производителите? Защото той контролира алтернария, антракноза, черностъблено гниене, брашни стамана, също така и краста и доста добре се справя като последействие. 14 дни последействие на този продукт, съответно в зависимост от условията на развитие на патогена, но 14 дни един така категоричен период за доста добър контрол, също така системно и трансламинарно действие. Много важен момент, тъй като когато прилагаме с два различни механизма на действие продукти, е много важно да има и съответно синергизъм в действието, тъй като има различни механизми на действие. Няма опасност от резистентност, тъй като, както споменах, са две активните вещества, циклофенамид и дифеноконазол, и по този начин патогените по-трудно изграждат резистентност към тях. Широк спектър на действие,
както ви споменах, също така и без нужда от комбинация с други фунгициди. Това е много важно, защото знаете, в практиката понякога се случва, когато започваме да комбинираме продукти, много често забравяме, когато сложим последния, забравяме какво сме сложили в начало или какъв е първия. Това е една така, как да кажа, да не се изказвам чак толкова грубо като порочна практика, но една понякога неправилна или неработеща практика. Това можем да го избегнем с CDL-топ, тъй като няма нужда от комбинация срещу основните патогени и срещу болести, които се развиват при дини и пъпеши. Също така е приложим по време на рекултиране, поради факта, че карантинният му срок е само 3 дни. Дозата на приложение е 100 мл на декар за всички култури. И на последно място, но по важност може би на първо, това е ефекта на газовата фаза, което е много, много важна за такъв тип култури. Много често, когато на полето се развиват доста вегетативно, и знаете, че едините и пъпеши са така доста вегетативни култури, и когато вегетативната маса е доста силно развита, много, много трудно може да достигне равномерно количество разтвор до всяка една част от растенията, и поради тази причина газовата фаза е много важна, тъй като успява дори и да не е достигнал продукта, чрез парите си да контролира или да стопира развитието на патогена. Минавам към следващите три фунгицида, които са регистрирани основно срещу брашни стамана, като тиовид джет също така има и доста добър ефект и доста добро действие срещу акари. Скор е един от най-активните триазоли в момента на пазара, с силно системно действие, който успява да контролира брашна стамана, особено в началото на вегетацията. Топаз е също така триазолен фунгицид, който е със системно действие, предпазва всички части на растенията, и новия приръст, липса на фитотоксичност, доста толерантен към културните растения и доста агресивен към патогените. В практиката много често се използва в комбинация с тиовид джет, което му позволява от една страна да влезе в антирезистентните програми, а от друга страна да подобри и да удължи ефекта спрямо брашна стамана. Тиовид джет е един от доста универсалните продукти, както повечето от вас знаят, това съдържа сяра, като това е един фунгицид, акарицид и микроелемент в едно, което е много важно, особено в началото и в края на вегетацията. Отново, тук искам да спомена за газовата фаза. Колеги, обръщайте внимание, особено пак ви споделям, когато предлагате продукти за растителна защита в такива култури, много е важна газовата фаза и съответно попълния ефект от даден продукт. Бърза разтворимост при контакт с водата. Това е важно за повечето серни продукти, както и също така и газовата фаза. Много често гранулите са или много финни, близки до прах или много едри, в двата случая не е добре. Тук искам да кажа, че тиовид джет е с един от най-оптималните размери на гранулите. Поради тая причина, от една страна има много добра газова фаза, от друга страна има бърза разтворимост във вода и съответно няма опасност от фитотоксичност. Така, следващия продукт, с който ще се запознаем, това е Форсево. Форсево е най-новия за 2021 година инсектицид, грануливан почвен инсектицид. Какво е характерно за него, освен че е така и уникално за него, затова е, че е комбинация с активно вещество и хранителни елементи. Какво съдържа Форсево? Форсево съдържа тефлутрин и моноамониев фосфат плюс манган плюс цинк, които са много важни. Ще ви кажа малко по-късно защо са толкова важни. Какви са характеристиките на този продукт, освен че той е така срещу почвените неприятели и в частност и основно за телените черви. Той принадлежи към групата на пиретроидите, но тук искам да отделя така, да отворя една скоба, че освен контактно си действие има репелентно и много силно действие с газова фаза, което го прави един от така от най-силно работещи с газова фаза продукти, които са приложени при дини и пъпеши. Формулацията или гранулите, цвета на гранулите е кафяво-сиви гранули, които са с изравнен размер. Също така относителното тегло, което е важно при приложение, е 0,9 грама на кубически сантиметър. Дозата е от 1,6 кг до 2 кг, като в зависимост от нападението и съответно от опита ни, който имаме от предишни години, можем да предпочетем различната
формулация, много бърз ефект, още 10 минути след като влезе в контакт с неприятеля и активното вещество започва да действа. Характерното за този продукт и специално при приложението му в разсадни култури е, че гранулките трябва да се прилагат първо чрез апликатор и второ трябва да се полагат на повърхността на почвата около коренчето, около стъблото на растението по-точно, да не се вкарват на дъното на отвора, който се прави за поставяне на разсада. Това е така доста важно, може да го видите и на самия слайд. Освен, че той защитава растенията в първоначалната им фаза на тяхното развитие, той също така спомага за покълването на семената от друга гледна точка и за развитието на кореновата система и съответно след разсадния стрес, който много често нямаме възможност поради причини, че нямаме възможност да дадем необходимите условия или че качество на разсада не е много добър, не е задоволителен. Много често този след разсаден стрес е доста сериозен. По тази причина е много важно през този период да имаме една сигурна защита от неприятели. Също така за подобряване на жизнеността, на цялостната жизненост на самото растение спомага Forcevo. И предпоследния продукт, който искам да ви представя, това е един доста универсален инсектоакарицид, който е от две активни вещества, бамектин и хлорантранипрол, който действа чрез твоите две активни вещества успява да контролира яйца, ларви и възрастни. Това е много важно в борбата с неприятелите, тъй като не се изисква комбинация или комбиниране с други активни вещества. Ефектът от овоцинното действие е тогава, когато успеем да приложим продукта на време. Затова използвайте лепящи плоскости или други уловки за установяване на летежа на неприятелите, особено на лепидоптера и от разред лепидоптера и прилагайте точно преди излюпване на яйцата. Това е най-важният момент и най-точният момент за съответно да покрие и пазата яйца и съответно етапа ларви от различни възрасти. Трансламинарното действие е също така допълнителен плюс на този продукт, тъй като когато нямаме възможност или когато не е приложен добре продукта, той успява да се предвижи от другата страна на листа, като контролира неприятелите от другата страна на листа. Вие знаете, че карици са така един от най-сериозните неприятели и те са отдолу под долната повърхност на листа. Когато ние прилагаме продукта, не винаги успява активното вещество да достигне от долната страна на листа и затова това трансламинарно действие има ефект, когато е попаднало върху листа да покрива и съответно да контролира неприятелите, които се намират отдолу. Също така, както казахме, доста силно ларвицидно действие, което няма значение от възрастта на ларвите, работи добре през всички ларвни стадии, което е така доста важно за този тип продукти. Също така атакува нервната система на неприятелите, което означава, че сравнително много бързо настъпва или по-точно е стопирана повредата от самите неприятели, тъй като те спират да се хранят много бързо, тъй като е засегната тяхната нервна система. И по този начин не е важно толкова кога ще настъпи тяхната смърт, а е важно, че те се справят да се хранят и по този начин не извършват повече повреди. Също така и дългото последействие, което идва следствие на наличието на хлорантранипрол, което доста ефективно се справя дълъг период от време след приложението. Последният продукт, който ще ви представя днес в растенозащитната програма при Дини и Къпеш, това е биостимулатора Исабион. Какво е Исабион? Исабион е един помощник на много хранителни елементи, които при интензивните култури доста често проявяват недостиг, наблюдават се хлорози и много често имаме нужда от много бързо абсорбиране тези микроелементи, за да се върне нормалната фотосинтезна активност на растението. Заради това комбинацията с микроелементи при установена вече хлороза заедно с продукта Исабион помага много бързо на тяхното абсорбиране и достигане до растителната тъкан и съответно влизане в биохимичните процеси на самото растение. Също така и стимулира ензимната и хормоналната активност за цялостния тонус, за цялостната жизненост на растението. Другия момент, който е много важен, кога се използва и какво е Исабион, това е продукт срещу антистрес. Би бил той физиологичен или абиотичен?
да знаете, бих искал да ви споделя, че през по-дългия период от вегетацията на дадена култура, тя е под даден вид стрес. Без значение дали този стрес идва от неблагоприятните климатични условия или от нападението на даден неприятел или даден патоген. И затова използването на исабион, използването на този тип биостимуланти помага доста за справянето с този стрес. Също така и прилисното приложение, както или може би пропуснах, сега го подчертавам, че този продукт се използва еднакво добре както лисно, така и почвено. Прилисно приложение се използва в комбинация и е много добре, освен икономически изгодно, че не се правят по-голям брой третирания, но и комбинацията с защитни продукти успява да балансира така работния разтвор, което още повече подобрява и увеличава усвоимостта на продукти за растителна защита. Също така, като почвен подобрител и подобрител на структурата на почвата при почвено приложение с много добър ефект, особено в началото на вегетацията. Този продукт се използва при дини, пъпеши, тиквички, има системно действие, има едно от най-високото съдържание на органична материя в формулацията си или разбита на малко по, може да видите в долния десен ъгъл, разбита в малко по-така детайлна схема, може да видите, че съдържа 11% свободни аминокиселини и цели 52% аминокиселини свързани и пептиди свързани в вериги, което е много важно, особено свободните аминокиселини, тъй като това са едни така бързо усвоими и бързо действащи аминокиселини и много често са най-важните в дадена формулация на този тип продукти. Дозата е между 200 и 400 мл на декар, като първоначалната доза е за лисно приложение, по-голямата е при почвено и при наличие на стрес. Какви са дозите всъщност? Точните дози 200 до 300 мл на декар лисно, 300 до 400 мл почвено, като почвеното задължително трябва да се приложи поне 3-4 пъти на сезон. След разсаждането на дините или пъпешите се изчаква така периода на прихващането и след това се прави първото приложение на исабион, след което между 10 и 14 дни се третира. Значи, ако имаме проблем с ниските температури или примерно всяка година имаме проблем с опрашването, много често приложението на исабион е около седмица до 10 дни преди цъфтеж, преди масовия цъфтеж така на културите, да се приложи и след това, след цъфтеж, втори път и при наедряване на самите плодове, трети път. Това е така една от най-работещите схеми в тази технология. Какви са ползите от исабион, освен че подобрява цялостния тонус, цялостната развитие на растението, също така подобрява и развитието на корените, също така и редуцира стреса при различни абиотични, както казах, и биотични фактори и стресове. Също така по-висока захарност и увеличаване на добива вследствие на съответно добива при по-доброто опрашване, по-доброто залагане на плодове, което е в доста опити, които са провеждани до 18% повече плодове, което е доста ефективно отглеждането на тези култури. Колеги, това беше последният продукт, който така ви представих в растителнозащитната програма на Дини и Пъпеши. Смятам така, че успяхме така да хванем по-голяма част от важните неща. Представихме всички продукти, казахме къде работят най-добре, къде може да очаквате от тях и какво може да очаквате от тях при приложението им в тези схеми за растителна защита. Освен отново да ви пожелая много здраве на вас и на вашите семейства, много добър сезон, съответно високи цени на продукцията и да ни очаквате следващия вебинар, който ще бъде свързан с зелета. Цялостна растителна защита и хибриди, които Синджента предлага. От мен чао! С това приключва този вебинар за зеленчукови култури, организиран от Синджента. Искам да благодаря на всички, които присъстваха на вебинара. Бих искал също така да ви помоля да попълните нашата анкета, като линка към анкетата може да намерите в описанието на вебинара. В тази анкета може да отправите и всякакви въпроси, които може да са възникнали по време на вебинара. Искам да пожелая успешен сезон на всички през следващата година. Бъдете здрави и успех!